Аз съм на мисля да покоря Маунтин Еверест. След като минахме тази опасна стълба, тя ме по-нагоре и по-нагоре. Малко ще да падна, но да му помага света. Тияме тук. Я трябва да отидем ето тук. Чак 4-4 там. Искам да отида се на втори там. Това ми е мисията. И да я продължим. Това е доста трудно. Аз съм експеримент. Това нещо, минало съм го. И сега искам пък. Тук има въжи, което е доста опасно да бъдеш. Ще го мина само и само за вас да го мина. Това и да ви покажа как се прави истинските пропа. Ние вече сме на почти 300 км от морска височина. Вече сме 300 км на морска височина. Но спокойно, аз съм експеримирал тук, минавал съм, падал съм, оцелявал съм, всичко съм правил, знам как да се кача. Ето така. Сега чуеш и после минаш по тази стълба. Ето така като про. И тук се надяваме да не падна като лайно. Добре, не падна. Оцеляхме. Ще го мина, хора. Това ще е трудно. Клапи се. What the fuck? Добре сме. Но не знам дали ще умрем или няма. Окей, easy. Живи сме, отиваме към едно. Окей, easy. Вече сме при към едно. Хора. Вече сме ето тук при кампа най-долу. Отидаме да се вземе една оксиген, да пустиме за енергия и пия вода и да се напълни шут. Слагаме да спиме. Бъдете търпеливи. Има доста време. И сме почти на 400 метра.
Надморска източна. Так, готови сме за експедицията, както тя се изтесва. За да мога да го напълня. Те се напълня с вода, за да тръгне. Сме готови. Имаме тук. Малко да се потопим. И излизаме. Имаме още тук. Да се го напълним на това място. И после отиваме при медика. Отваряйте. А не, аз не да плача. Аз имам чекпоинт номер 1, за да продължа напред. Има fucking вятър вътре. Което го прави доста по-трудно. Ето. За малко успяхме. Оцеляхме, бихме го вятъра. Тръгваме като нормални. Тук сега трябва да се включим и да се хванем. Сега тук сме при един от най-високите. Трябва да сме, ето тук вече сме на половината на пътя към втора камп. Стане още доста. Тям към наши приятели там, къде единият, а не ето го. Тук почваме да скачаме, бате. Опа, ето как про. Пич от Филипините си. Изи е. Бум. Ти ли си от Филипините, бе? What the fuck, те са experience 1000. И заради това ще ги следвам. Той там не може да го мине. Добре, аз си тръгвам с това. Попия малко водичка. Къде отиде Том? Санка. Казва се Санка ли, бе? Аз съм Боби. Има мъртъв шекъл, фак. Тук е доста трудно. Добре, така няма да е трудно, нали? Я да видим на картата къде сме.
Ето тук сме при още едно предприятие, сме при втория камп. Сам съм вече. Няма го приятела ми. Тук има пречки, с които ще отида чак до края. Нали? Има и хора. Ето тук е втората. Аз съм Джо. Ще от Монголия. Точно не сте вието. Чакайте малко. Има човек от Япония. Аз съм готова за тръгна.
ще ме страх по тялото, просто не. Ой, не бързо. Пристигнахме. Отиваме напред. Да видим къде сме. Но сме някъде ето тук при третия камп. Много сме близо. Сега че сме тук даже. Много бързо. Это наше тръгване. Уж няма да изпълня. Имам разговора. Няма достатъчно вода. Сега нанесваме не знам къде сме, но сега продължаваме. Къде има пръчка, бе? Това ще отнеме доста време. Браво, човек. Ще съм вътре в този самолет и аз. Главиен Айфон. Страдах за това. Не знам. На мен не ме интересува. Ще тръгна напред. Какъв този звук? Чухте ли го? Чухте ли го?
Ще продължим и ще биеме си работа има. Куда на добре, супер, добре. Мисля, че поингле. Камп, така. Не знам как стигнах. Тук има алей. Я съм тук вече, тук скачаме малко. Малко ми бъгвам сега. Този път няма да се опитвам. Отказах се едно съм на малко, ще умра. Не съм там. Сега съм на доста малко живота, но не къде да падна. Това ми е края. Това ми е края. Ако не къде падна. И свършва видеото. Ако не свършва видеото. Не като да мина. Като да мина свършва видеото, или като да мина. Видите ми това така след. За да мога да мина и това нещо. Този не знам как е минало. Така скътериме. Този не знам как е минал по това. По трудния начин. Ама се дава е. Сега да не падна. Окей, сега сме живи. Сега няма да падна, спокойно. То даже не е мърда, бе. Така малко ще попия вода, че съм жаден. Минаваме. Тук има човек, който е паднал. За малко ще да падна и аз. Ще го видях. Този за малко умря. Опа. Ето, тук никога не скачате. Така.
готови, брой! От край пав. Отиваме надолу. Самолет ще мине на купа. Тези надолу. И ще пиваме пекапено. И тогава ще го биеме. Надявам се да. Надявам се да не падне. Има мъртъв човек. Тук се качате нон-стоп. Гледахме, този е много ми приятел, не знам как се казва, ще го наричам Том. Том, тръгваме. Санджа да е. Санджа. Казвам Боб. Доста опасна стълба, където може да ти приключи живота. Ако не успееш да преминеш. Паднеш, умираш. Винаги. Изритва. Айде. Тръгваме. Без да падаме, да. Че отпадна, ще съм дет. Тук е доста странно. Няма да се притеснявате, аз съм по макс. Сега тук поглед малко. Сега натам сме нагоре. Ето го, моят приятел. Вече сме на почти 1000 метра на морска височина. Ама тук ще видим къде сме. Окей, видяхме някъде към... Чаме да скачаме. Том падна. Том, аре, качи се. Що на Том? Така ли ще качиш? Ни от тука, бе. Не така. Ето там, бе, ето там. Добре, Том умря. А не, жив е. Но вече е на едно живото, сигурно. Пожелаваме му добър късмет. И да не умира. Бате, буквално там има место, където може да скажи. Ще не отиде там. Офли, фак. Шит, мадъв. Оу, бой. Целяхме. Оставаме го да живеем. Ние умрях. Чухме го как изпища, нали? Това се надявам да не съм аз. Защото ще си ядосвам. Има нещо доста опасно, малко. Не знам дали ще успея да оцеля, ама ще се опитам. Не боли да се опиташ. Тук ли, бе? Аз съм моля падна върху него. Оли, шит. О!
страх ме. Чакайте малко. Това ще ме страх. Няма ли да я знам? Аз се надявам да нападна. Баланс. Добре. Нападнахме. Това е добре. Ма сега не знам. Доста трудно. Страх е. Като казвам, че ме е страх наистина. Ще ти сръгаш! Добре. Добре, живи сме. Няма да умрем, надявам се. Стига бе, това ли пак? Това еба. Там е кампа. Ако не отида до там, не знам. Целяхме. Един път падна. Ма целях. Това ще сме много високо от там, къде трябва да сме. На почти 1 километър сме. От дъното. Помислих, че трябваше да скачаме, но той не е трябвало. Ма за всеки случай изказвам, защото не е страх. Не знам. Бум. Бам. Арбе, бам. Парапум. Тук виждаме, че някой е умрял. Аз съм тук. Не знам за колко време. Вече сме при третата. Това какво е? Енерджи бар. Градиан се. Напред. Флеърс. Окей, това ще е добре. Не знам аз с какво ще ми помогна. Да, сега ще енергирам. Айде. Енерджи. Ще се напълня водката. Чакай малко. Ще ми спива. Ще ми опълня водата. А сега пак попълня водата. Готови сме. Може да си взема нови неща. Какво това? В този бутон. Добре, добре, да ги затворя с това. Какво има нещо? Тръгваме. Нощ. Ама сега.
Ай, какъв разговор, бе? Къде сме? Добре, готово. Не. Това ме излага майка ти. Добре, това ме подкрепя. Айде. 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 Мога. Хубаво. Мога да запълня за винаги. Ай го запълня в прибор. За винаги. И дори това. Айде. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Накъде? Накъде? Има ли значение? Да. Едното е по-трудно, а другото не. Това възможно ли е? Ариска винаги си плаща. Бро, what the fuck? Айде. Три часа. Три часа е едно. Аз хотям на чеще. 8 часа AM. О! Окей, нищо не сте видяли, не съм паднал вътре в водата. Винаги съм си бил 13%. Идем на тук, на тук. Тук малко. Това толкова трудно. Ням думи. Жив съм. Тук искам да знам къде съм. Аз сега съм някъде тук. Да, там съм някъде. Това е бил лед, бе. Тук е вода. Добре, стана ситен. Те се чупи ли, бе? Виж ме да се чупи. Да, и тъде ще става така. Къде е това? Ето тук сме, да. Ето тук. Окей. Сега сме тук, където не знам от кой път да минам. Тук. Добре, явно всичките дубките захарват до тук. И дали това просто ще мина. Що не? Просто ще мина. Какво може да ме затрудни? Нищо. Нали? Това възможно ли? Ако го
Ако успея, трябва да лайкнете и да се сабскрайбнете. Добре, успях. Ако го мина, трябва да се лайкнете и да се сабскрайбнете канала ми. Другата ли страна трябва да отида? Добре, отивам, защото е по-широко. Не. Няма как. Трябва по камъните. Ако успеят, трябва да... Добре, супер. Ще трябва да са. Докъде ще да... Почти съм там. Играл доста време. Един часа. Там не се шумало. От коя дупка да мина? Тази. Не искам тази. Тази същата. Бегай. Тук е по-трудно, защото няма... Що ще си вътре от дупката. Путка. Сета. Това е по-голяма дупката. И по-опасна. Пич, как да го мина, бе? На вода. Това е много вода. Тук ли? Не ми се вярва да е тук. Ето така. И пак сме тук. Значи не е от тук. Откъде ли е? Астор! Be careful! Be careful, bitch! What the f... Да нада! Да си... Не да виждам. Няма да падне. Не знаех, че хелта ми е малко. Все едно никога не съм го разбирал. Ще си пиша да не личи. Сега. Не, трябва да съм внимателен. Опасно. Много опасно. Искам това да се махна. Моли се. GG. GG, моли се. Това дали е... Вода е. Не искам да стъпвам. То е било толкова лесно. Сега заради това, че залих живота на един живот. Ма нищо. Тук не искаме да падаме, защото ще умрем. Трудно. Особено на жени живот. Нямаше да е така, ако не бях паднала там на лесния джамп. Да. Броски, why so hard? Why?
Сета. Нищо не сте видяли. Съм мъртъв. Нищо, няма. Нищо е прекъснено. Така. Сега тръгваме пак. От коя страна сме? Ето тази. Къде сме? Ето тук. Не бе, да съм тук. Къде отидох? Никога не съм пати тъпото, бе. Има, бе, бате, what the fuck? Shit. Damn. Fuck. Сета, аз ще се на зеленото. Имаше просто. Само малко ще стане много. Там. Питка се. Страшно престъплението. Не бяхме. Нямаше минаваме ето тук. Тук няма лед. Това е след. Не. Няма още не сме до там ли, бе? Не знаех, че сме. Мисля, че сме там. Ето, тук сме на лед. Вода не хочу. Окей, още не се щупи, това е някак си на... Няма да умра, нали? Аз съм професионал и ще го мина сега
Сега ви казвам, ще го мина. 4. Прескочи от това. След му прескочиш един. Тук не е невъзможно. Даже е доста лесно. Тук има по-голяма дупка и е по-лесно. Минаме тук. Да. Да. Изи. Бум. Да направим мистейка, който направихме миналия път. Да му скачваме. Ето как изглежда отгоре. За жалост. Аз бях тук и няма никога повече да се връща. На лайкнете видеото, може и да се върна наистина и да го направя още един. Чакайте малко, ще починам. Пия малко водите. Баба мета. Да видим къде сме. Ние сме некъде. Ето тук. Почти сме там. Но сме близо. Делфини. Мама, това делфините. Странно тръсват. Това делфини. Един го гръмна в главата, мислята. Там трябва да се качваме през делфините ли? Да, през делфини. И тук бе! На коя е гръмнал. Окей, чакай да се замени така. Гледаме това сега.
за нещо друго, не. Пички да снима, бе, бате, да снима селото нещо сигурно 10 000 пъти. Така, тук ли сме? Да, така сме, надявам се. Да, но не се загубя. Да, вече не съм бигинер, аз съм експлора. А, не, бигинер съм. Много малко. Там сме се едно. Още едно остро. Това е. Братки град не мисля за мен. Градът сигурно има някакви проблеми в мозъчите. На как ще мина, бе? То вече ще стане сутрин, докато открия как да отиваме там. Сега играта от 1 час. Това ми е най-дългото видео. И най-измъчващото се. Трябва тук ли да почна? И вече съм налетал. Пич. Що? Да. Ще умра, бе? По стълбата. Ако мога да се кача. Да. Добре. Добре, няма да умираме. Така се надявам. Така аз мисля, бе. Добре, да мисля. Не знам как. Nice Raider. Добре, Nice Ender. Знам, че това е Ender порталът. Тук трябва да скачам ли? Не, нагоре съм, сигурно. Сега съм тук нагоре.
Не съм. Явно съм натам. Или как? Не тука ли бе? Кача не тука. И се надявам да намирам. Нито на тука ли съм? Пич игра, защо по трудния начин? Какво съм ви направил, бе? Игра. Игра. Какво съм ви направил? Абсолютно нищо не съм ви направил, бе. Ще не по трудния начин. Тъпото. Окей, със сигурно. Дай да знам. Аз не мисля, че трябва да се качам, защото е доста далече. Казах ви. И трябва да се скачам. What the fuck? Why? Игра. Буквално ми изхъбихте живота. Толкова много, че нямам думи.